Здравейте хора, аз съм Иво Прото 360 BG. Днес ще снимам един видеоклип на Clash of Clans, който ще включва батъл и един нов клан BG. Както виждате, аз вече съм ТХ8, имам две Хайден Тесли на 6-то ниво, а другата ще ми стане утре на 6-то ниво. Имам почти всичките Арчер Тауърки са ми на 9-то ниво, освен тази, тя е още на 8-мо. Имам два Уизър Тауъра на 5-то ниво и каноните са ми още на 8-мо. Имам един Мортар на 9-то ниво, на 6-то ниво и те са макснати мортарите. И днеска пуснах един Уизър Тауър да става на 6-то ниво. Сега ще ви покажа армията докъде съм я апгрейднал. Значи Барбариана ми е 5-то ниво. Гиганта е също 5-то, Лобрейкъра е 5-то, Уизърда е 5-то и Дракона е 3-то. Арчърката ми е 5-то, тези другите, той е Гоблина, той е във въздуха, как се казваше тая, Хелърката и Пеката не са макснати още. Тези спеловите и те не са макснати и тези другите спелови. И само Хокрайдера, където го правя на макс, миньона е на втори левел още и другите нови два героя още не съм ги апгрейднал. Сега ще ви покажа моят клан. Най-силният е Pro Master. Те са го били сега. Също голям фен ми е Bulgarian King, лидерът на клана. Той е добър, само където не се е апгрейднал Dark Elixir Storage. Barbarian King му е 8 ниво. Аз сега ще атакувам с 15 уизърди на 5-то ниво, 25 гиганта 5-то ниво, лоубрейкъри на 5-то ниво и барбариани на 5-то ниво. Сега да преминем към батъла. И сега мисля да атакувам този. Вижда ми се слаб, няма много ресурс. Това е гадното. Сега ще ги привлеча към тези. Мисля, че няма да го бия на макс, защото няма да ми стигне времето и той е почти макснат. За този, за ТХ8 е почти макс. Сега пускам гигантите, лоубрейкърите и уизърдите. Абонирайте се, както да ви кажа, да се абонирате за каналите на Mitaka Proc, на Lowmaster BG и на 3box BG. Те качват редовно видеоклипове, харесвайте им ги и на мен ми ги харесвайте и се абонирайте за канала ми. Сега ще видим дали мога да го бия на макс. Мисля, че няма да е. Сега ще бутам... ще бутна Том Хала. Yes! Искам и Дарк да си взема, защото и той ми е нужен. Сега ще ги хелпна тук да махнат Уизър Тауъра и да бутна Дарк Дрила. Да спечела Дарк, защото сега мисля да апгрейдвам или миньона, или някой от спеловите. Издържите, моля ви. Не, няма да взема никакъв. Не, имам шанс. О, да, ще го взема. Yes. Вече имам 35 000 дарк. Имам вече почти даже макс еликсир, а парите са съвсем малко. И вижте колко малко пари взех и еликсира, ама важното е, че събрах доста дарк. Сега ще ви покажа с каква армия аз ще атакувам. С 5 уизърда, 5 лоубрейкъри и 5 барбариана и гигант. После пак 5 уизърда и гиганти, пак 5 и гиганти и най-накрая гиганти. И 3 хелп спела.
И това беше за този клип. Абонирайте се, пак ви казвам, и лайквайте. Това беше от мен. Чао!